на терминал 2 на летище София. Започва на 18, свършва на 20 парк, Live Fest. Искате ли да чуете Gotham Project, Мурчиба? Не забравяйте тогава номер 1925, на който трябва да пуснете СМС с отговор на въпроса кой е последния албум на Мурчиба. Ще ви бъде доста по-лесно, ако влезете в сайта ни www.fmplus.net. Там ще откриете 3 възможни варианта на този въпрос. Един е верния, а аз на ваше място бих пуснала цели 3 СМС с цели 3 различни отговора. Все някъде ще проработи, нали? Разбира се, важно е и утре късметът да проработи, когато през целия ден водещите ние от Радио FM+, ще изтегляме имената на множество десетки наши слушатели, които ще се здобият с двойни покани и то за 3 дни. Така че слушайте Радио FM+, няма да пропуснете късмета си. Лято с Радио FM+. Министерството на комфорта препоръчва Матраци Класик. Перфект Хасково. Всичко за перфектния пот. Ламинирани паркети с марка Кроношпан, Германия. Тристойни, екзотични и мативни паркети от цял свят. Магазини Перфект на булевард Стефан Стамбулов номер 8 и булевард България номер 160. Стъпете на сигурно с ламинирания паркет на Перфект. Добрата храна дава добро настроение. Краве сирене и каскавал от Минцеви Корден. Настроението се мери в децибели. Куп Литъл Рок. Следваме вашите фантазии и грижливо подреждаме детайлите. Заедно с вас реализираме мечтите ви. Инфостил. Модерни решения за маяк. Хасково, на изхода за Кърджали, вляво. Представителна анкета на агенция Малък Интернешнъл. На въпроса откъде се печелят парите, получихме следните отговори. От богатите хора, от работата на мама и тати, откъдето дават, от портмонето. Не знам, парите идват от джоба, от банките и от хората. Посетете новият сайт на Българо-американска кредитна банка и се възползвайте от промоционалните ни продукти. Българо-американска кредитна банка. Печелите повече от пари. Строителна фирма Монолит. За да се насладите на живота, за да изпитате сигурността. Монолит. Дистрибутор на топлоизолационни системи Баумит. Сливен, улица Райко Даскалов, 6. Зарагаз се грижи за вас. Зарагаз предлага пропан-бутан в бутилки за бита и индустрията. Зарагаз изпълнява заявки всеки делничен ден от 10 до 17 часа. Събота от 10 до 14 часа. Телефон Стара Загора 616 532. Зарагаз доставя